Здравейте, казвам се Руслан Василев и както някои от вас знаят, се занимавам с гейминг. Имам гейминг чанел. Другите, които разбира се не знаят, могат да проверят. Предимно сме в хорър частта, но пък има и някакви други игри. А от супер кратко време се занимавам с това нещо, от една година. Гръмна. Не съм очаквал. Честно казвам, не съм очаквал да имам и 100 абоната. Просто главната идея на това цялото нещо беше, сега така ще ви се разкрия малко, защото ми е супер awkward, супер потискащо, така да се нарече, да се срещам и да говоря с непознати хора отвън. Това за мен е голямо предизвикателство и един ден просто, след като дълги години съм мечтал да го направя това нещо, обаче не съм имал топки, един ден просто реших да го направя. Наистина, от началото беше супер кринч, както и сега е кринч, но не чак толкова. Качеството, знаете, беше супер зле. Старая се с всяко едно видео да вдигам качеството. Но наистина ми беше много трудно. И благодарение на вас, аз преодолях това нещо, излизайки се извън комфортната зона. Искам да ви кажа едно благодаря. Не знам дали е достатъчно. Не знам дали го виждате в очите ми, това колко много съм благодарен. Обаче, наистина, гайс, благодаря, че се присъединихте. Вече сме 2000 човека, даже и горница, което за мен е наистина, нямам думи да се изразя. Това са ужасно много хора. Дори ако си представим как 2000 човека са на едно място, аз просто няма да мога да кажа и дума. Смисъл, ако се съберем да направим някаква свинщина, това е просто няма да знам как да реагирам. 2000 човека, ужасно много благодаря ви, че се запознахме. Благодаря ви, че ви чувствам като приятели, че ме предразположихте към тази вратичка да отворя и да се почувствам по този начин. Никога не съм смятал, че излизайки си извън комфортната зона, ще се почувствам по този начин и съветвам всички да предизвикват себе си и да го правят това понякога. Всичко започна още, да знам, 2006 може би. Аз съм малко по-старичък всъщност. Anyway, това не знам защо го казвам, обаче всичко започна 2006. Тогава семейството ми не сме имали много възможности. Дори не съм си мечтал да имам комп. Ходили сме по някакви компютърни зали, висяли сме с часове. И знаете, тогава бяха други времената. Но да, всичко започна тогава, до този момент, нали, с който майка ми не влезе с един компютър. И аз супер много се изкефих. Тогава сме цъкали някакви заглавия като Hercules, Quake, някакви такива неща. И този хайп, който го имах да се прибера от даскал, за да мога да цъкам, просто това чувство винаги ще остане и за него ще говоря като една голяма носталгия, разбирате ли? Най-вероятно повечето от вас реално ме разбират, защото всеки е имал такъв момент. Но искам да кажа, че никога не съм имал топки. През цялото това време съм цъкал и съм искал да го направя това. Още, може би, когато беше актуален V-бокса. И просто един ден се събудих и си казах, ако не го направя сега, кога ще е? Гайс, наистина достигнахме до някакво много сцепено такова положение, дето ме карате да се усмихвам. Аз наистина не съм очаквал. 2000 абоната, това е much wow за мен. Напоследък съм почнал да правя някакви други лудори и направих си пирсинг, между другото. Поздрави на хората от Insight Inc. Tattoo в София, които са мега яки, които наистина така ме предразположиха и бях супер гостоприемни. Благодаря ви, машини, благодаря ви, гайс. Мога да ви нарека най-спокойно всички като едно голямо семейство, като едно голямо комюнити, като мои приятели, с които се чувствам по-сейф и се чувствам яко да играя тези игри, които в повечето случаи са страшни
и дори да насирам, аз знам, че не съм сам. Това видео го направих по-скоро, за да разберете малко и за мен. За да разберете как аз се чувствам спрямо вас и колко съм благодарен естествено от цялото нещо. Ако искате повече такива видеа, ако искате да има влогчета, ако искате да направим някаква румтур, разбира се, напишете в коментарите. Споделете и вашата история от живота. В смисъл, споделете вие как се чувствате спрямо това и дали вие сте искали да го правите. Ще се радвам наистина да го обсъдим, ще се радвам наистина и вие да се отпуснете. Да, машини. Това ще бъде всичко. Супер кратко ще. Не мисля да говоря някакви булшит. Както знаете, обикновено съм в някаква такава фаза, дето избухваме. Сега е 6:30 сутринта и ще трябва да се оправим за работа. Може би главната идея на цялото това нещо не е за парите. Както ви казах, ходя на работа, изкарам си пари. Мисля, че добре се чувствам от цялото това нещо. Главното нещо е да срещна мои хора, мои приятели, с които да си прекарвам добре и да разцъкваме игрици. И ще се видим, когато се видим в следващия епизод с някоя яка игрица. Довиждане!